Как да изкараш пари докато спиш, ако имаш по-малко от 10 000 лева? Ето 5 истински актива. Акции. Най-просто е с индексни фондове. Исторически между 8 и 10%. Без мислене, без трейдване. $100 на месец са около 150 000 долара след 30 години. Но най-важното, спиш спокойно. Злато. Не носи доход, но пази стойност. Има причина всяка централна банка да го държи. Когато доларът гори, златото свети, особено при криза. Биткоин. Да, волатилен е, но е актив с ограничено предлагане. Дигитално злато. 5 години холдване, почти няма сценарий, в който да си назад. REITs. Купуваш дялове от имотни компании. Взимаш наем, без да си хазяин. Повечето плаща дивиденд всеки месец. Истински кешфлоу. Спестовна сметка в стабилна валута. 3-4% доход, нисък риск, международна стабилност. Това са 5 основни актива за стратегии, а не спекулации. Последвай ме за още такива детайли.